Здравейте, YouTube! Сега ще ви покажа тренировка за глустеуси, т.е. за дупе. И много е просто, когато няма много време в залата, може цялата ни тренировка да е 4 серии от 8 до 10 повторения. Аз директно ще започна с тежка серия тук, като тежестите, които в момента слагам, са 60. Няколко основни неща ще добавя преди да започна да клякам. Винаги е важно да прогресирате с тежестта плавно, т.е. започнете с добра загрявка винаги в кръст, крака и след това е добре да направите една серия загряваща. След загряващата серия вече може да си позволите да качите до тегло, с което се чувствате комфортно. Някои започват с тежко и после намалят с идеята, че в началото имат повече енергия, при други е по-натурално да се започне леко. И сега започвам с клековете. Виждате как не клякам повече от 90 градуса. Идеята е да пазим ставите. Тежестта трябва да бъде на петите, за да може да влиза натоварването в глутеусите. Вижте как съм хванала лоста също. Не бива да има някакво натоварване в стави, в китки, в врат, в раменна става също. Така трябва да сме наместили лоста предварително, че просто да си правим упражнението с фокус глутеуси. Не бива да го чувстваме някъде другаде, особено пък болезнено. Изпълнението трябва да бъде контролирано, т.е. не наблягаме на експлозивност, особено жените, при нас е по-ефективно да работим по този начин. Наблягаме на контрол. Като какво означава това? Естествено в посока на напрежението, там където е самото съпротивление, естествено, че там има контрол, но контрол тук имам предвид негативната част на упражнението, т.е. минаването в изходна позиция, в случая е спускането надолу, е контролирано, не е бързо. По този начин развиваме мускулатурата доста по-добре и ефективно, отколкото ако просто изпълняваме бройки. Виждате, че разтягам винаги в обратна на натоварването посока се разтяга мускула. Това води до продълговат мускул, а не до топчест кръгъл мускул. Много по-красив и много бих казала, здрав, отколкото топчестия мускул, който се получава при натягане, без да се разтегли мускула след това.